Но вероятно сте чули, голям пожар гори край Старосел. Има паника сред хората, наближава сякаш към къщите, огнения пламък. Райна Зайкова е там. Райна, какво се случва? Добър ден, колеги от Старосел. За съжаление, вече имаме и засегнати къщи. Виждате зад мен една от последните къщи на Старосел. Покривът и една част от нея е бил обхванат от пожара. Двора също е бил със сухи треви, също е пламнал. Около 4 са къщите, които до този момент са засегнати от огнената стихия. В момента се намирам на изхода на Старосел в посока Панагюрище. Има полицейски екип, който спира автомобилите и не разрешава на никой да минава от тук. Преминават само пожарни автомобили. Това е гората, която е пламнала този следобед между 1 и 2 часа. Бързо по... Тук просто не се диша, извинявайте, от гъстия дим. Бързо пламъците са се прехвърляли върху последните къщи. На място има десетки огнеборци, също хора, които мокрят с мъркучи около домовете си в опит да спасят покъщнината си. 4 са, както казах, засегнатите къщи. Част от хората са евакуирани. Извинявайте отново, част от хората са евакуирани на безопасни места. Очаквайте включванията ни по-късно. Благодаря, Райна. Продължаваме, но сега да включим отново Райна Зайкова от Старосел. Какво се случва там? Ето я пожарната, госпожо Зайкова. Да, виждаме. Здравейте, колеги! Намираме се точно на последната точка на Старосел. Пожарната продължава да гаси най-засегнатите къщи. Това е една напълно изгоряла къща. 6 са вече постройките, които са напълно вече необитаеми, засегнати от огнената стихия. 6 са пожарните автомобили, които са били пренасочени от друг пожар тук в село Старосел. Към този момент, според Димитър Брешимов от пожарната в Пловдив, няма опасност за други къщи в Старосел, така че огънят изглежда овладян. Това, което може да се види тук около мен, е напълно черен пейзаж. Всичко е изгоряло, огънят е тръгнал от сухи треви, прехвърлил се в Боровата гора. Силният порив на вятъра обаче е изиграл лоша шега и пожарът е навлязъл в селото. Полиция спира на изхода на Старосел всички автомобили и не разрешава тяхното придвижване. Тук в посока Панагюрище се пропускат само автомобили на пожарната. Освен на екипи на пожарната, тук има и доброволци от селото, както и от формирование 112, Пловдивското доброволно формирование. Голям пожар в момента има и в село Кръстевич, Пловдивското село Кръстевич, съобщиха от пожарната. Колко е сериозна там ситуацията, към този момент не се наемат да кажат, тъй като сигналите идват от хора, които са видимо притеснени от огнените пламъци, които се виждат около последните къщи на село Кръстевич. Благодаря, Райна. Неприятни новини. Дано Бог помага. Им пожелавам успех на тия момчета, ама само с пожелание не става.